Студентски живот, а сладък живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Студентски живот, а сладък живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Днес е 8 декември, студентския празник. Както знаете, щем не щем, бъдещето е в младите хора. Искам да се обърна към тях първо. Млади хора, днеска отидете, поживейте, танцувайте, почерпете се. Играйте на чалга. Аз, за разлика от другите хора, мисля, че чалгата е много по-добра, отколкото тези клипове, деца въртят по Сити, по Мити, по всичките тези западни телевизии. Знаете с каква пропаганда. Но говоря за старата чалга. Две очи разплакани, две сълзи горещи, стари рани, каквото искате там, доста хубави неща ще чуете, истински човешки. Оставете за малко телефоните, снимайте се един път, повече не дейте, обърнете си внимание на живо. Много хубаво, че са събрали, много хубаво, че ще празнувате, че от вчера сте почнали. Почерпете се, но не се друсайте, не е голямо геройство. Всички сте на черещата. Нищо няма да направите, се размажете и направите някой бела с поизбийте. Не е голямо геройство да се надрусате. Пиенете, потанцувайте и най-важното, завършете вечерта с правене на секс. Но ако може да не сте нормални, защото сега ако е между момче и момиче в момента, това не е нормално. Но ако може между момче и момиче. В това видео, освен че искам да поздравя студентите, искам да направя едно послание към тях, към родителите им. Ще съм безкрайно откровен. Защото това нещо никой не го каже, никой не смее да го каже, ма съмнявам, че има тия къл да го разберат това нещо, което аз го казвам и ще го кажа сега. Но се надявам да ме чуете. Ще бъда брутално откровен, както съм бил до сега, макар че ми забраняват. Много от нас, младите, ви пращат в белите държави, цивилизованите държави. Родителите от 30 години голяма гордост да ги пратят там. Сега ще ги питам, какво спечелиха, като ги пратиха. Аз на времето много спорех с такива, които се ги пращаха на Запад, да стават хора. Дали са станали? Белите държави. С две приказки, те не че са бели хората там, а се превежда, те са цивилизовани, а ние сме тук талибани, аборигени, африканска държава, примерно. Ние в момента сме бананова република, но в сравнение с 89-та и преди нея. Но в сравнение с Запада, Великия Запад, в който всички искат и мечтайте да отидете и ще отидете, някои реват като магарици вече оттам, но не сме да се върнат, но доста виждам всеки ден. Дето са седяли 15-20 години и тук обачкат някъде продавачки или нещо друго. Скъсани, съдрани, без един лев, съсипали си, пропиляли си живота в Великия бял Запад, цивилизования Запад, дето най-вероятно вашите родители ще ви пратят и вие ще отидете и мислите, че ще сте много добре. Днеска Байви Киро ще ви каже една истина. В момента, отваряйте си ушите, кой говори. По-бяла държава, по-нормална държава в Европейския съюз, а и оттатък океаните, няма, освен България. Няма такова нещо. И сега някой ще кажете, той е страшен ненормалник. И ще ви дам един пример. Всички, които, дори най-харесваните политически анализатори, дето са с милиони гледания, стотици хиляди гледания, дето геополитика, това, онова, дето плюят нашите мафиоти, нашите политици, нашите буклуци. Да, наши са мафиоти, наши са буклуци,
Но в сравнение с западните са като детска играчка. Питам ви аз, вие колко политици западни чухте да влязат в затвора? Нали Кьовеши отиде в Европейския съюз, в Европейската прокуратура да ги вкарва. Шефката на Евросъюза фон дер Лайен има 100 дела срещу нея, нито едно няма да се спечели. Всичко се покрива. Какво спечелите ви, като отидете на Запад? Кое му е бялото, насякъде да има по пътищата на най-големите градове в Европа, за щатите, да не говорим и Канада, да видите де да живеят в картонени колиби, на палатки на центъра по главните улици, наркомани на търкаляне насякъде, прескачаш ги. В белите държави, тук в България го няма. Ние нямаме никаква престъпност в сравнение с Запада, ама никаква. Отиват да учат на Запад. Вие знаете ли, че 90% от хората, от младите, които завършиха на Запад, знаете ли го това нещо? В големите компании на Запад ги назначават той ли е цивилизацията, той ли е бяло. Излиза и казва, аз съм много хубава жена с голяма черна брада. Lots of facial hair. И той се снима с него президента на тая бяла държава. С един... той бяла държава ли? Те са бели държави, дето ти е там. Колко от тях са оженени сега, бе? Колко са омъжени, дето заминаха? Колко? Колко? Барове, в които най-скъпите барове в Англия, имало такива в Запада, дето да отгоре. Той бяла държава ли? Щял да избяга в чужбина. Бягай, бе, отивай. Ма заплатата. Ти заплатата ти ток. Ам с децата ти какво ще стане? Ам с тебе какво ще стане? Най-великата американска сила, военна, 15 500 трансджендъра. Медицина, каква медицина? Медицински пустини. Франция, Англия. Викам, това ли ви е здравеопазването? Няма ли един доктор да дойде тук да барне, да пипне? Introducing Той бяла държава ли? Запада! Що не ги прикаят тези работи? Ма каза, децата били вредни, сладки, ама вредни, за екологията. България е най-бялата държава. Млади хора, празнувайте, останете си в България. А вие, родители, си отворете ушите, ко прикам. Много бих искал да използвам твоята трибуна да кажа за евроатлантическите ценности, за какво не очаква България. Защото това, което се случва тук, е много зле. Обаче виждам доста неща. Аз работя главно в Централен Лондон. Българи,